Добър вечер! Вие гледате поредното шоу на Никис Шоу. А ние се намираме в слънчева Калифорния, по-скоро на плажа. Може да видите и Гунчето. Здрасти, Гунче! Как си, миличка? Тя казва, че е много добре. В момента ние се намираме точно на плажа и може да видите, след като се завърта, може да видите доста хора, които са зад мен, покрай мен и навсякъде, и те в момента чакат перфектната вълна. Ние сме гледали този филм, но не сме гледали на живо как всъщност те гонят вълните. А те как го правят? Това е най-интересният въпрос. Тичат да гонят вълната. Най-яката вълна. Коя е най-яката вълна? Никой не знае. Обаче тук водата е прекрасна, времето е супер, а пък Гунчето я няма. Къде ли е Гунчето? Гунчето всъщност е била зад мене. Нека да проследим този господин. Хората са много яки тук. Гонят вълните да направят най-якото си спускане с сърф. То не е типичен сърф, а то си е бързалене по вода, общо взето, като не мога да кажа, че е нещо толкова неприятно. Може би видяхте току-що наживо. Ето и Гунчето. Здрасти, миличка. Ще кажеш ли няколко приказки тук на публиката за нашото шоу? Тук е страхотно. Посрещаме изгрева. Залез също. То изгрев, залез то също. Много се кефиме. Днеска бяхме на масаж. Къде бе, Мишлен? В Сейнт Реджис. В Сейнт Реджис на масаж. Потъркахме се в Лукса, както се казва. Значи специален поздрав за Яна Лукса, искаме да кажем. И така, снимахме ли малкия Макси? И не, ето го и Максчето. Максче! Има вълни. Сами виждате, тук е страхотно времето. Нещо друго искаш да кажеш на публиката, любов моя? Искам да кажа... че сме си купили къща. Чакайте да ви покажа къщата ни. Виждате ли я? Значи тя се намира точно от дясната ми страна, горе на този хълм. Виждате ли я? Да. Това е къщата. Но не мечта, а нашата къща. Макси си намери нови приятели, искам само да ви кажа. Но приятелката на Макси нещо не му се изкефи. Всички тук държат кучетата си на каишки, защото такъв бил закона. Жалост, да. Да, ама ние сме българи и може да си правим каквото си искаме. Искам да кажа на публиката да ми извини прическата, ама така е. Хипи! Да. Ние сме на курорт. Ние сме на курорт, да. И тя е малко като неандерталец. Както виждате, аз съм се спретнал. Виждате, тя си е индианец. Виждате ли? Индианче. Но тук просто красотата е невероятна. А ние сега ще ви покажем как всъщност хората взимат перфектната вълна отново. Хайде, младежи! Хайде, младежи, давайте, перфектната вълна ви очаква.
Мисля, че стана много яко. Но нека да не се сърди човека, че сме му правили снимки. И затова сега изключваме за момент. Чао!